В Русе се намира единствения в България музей на транспорта. В това няма нищо чудно, тъй като в Крайдунавския град се поставя началото на железопътния транспорт в страната. Това става още преди освобождението с построяването на първата железопътна линия Русе-Варна през 1866. Същата година в Русе е открита и първата железопътна гара. Приемното здание е построено успоредно на коловозите, въпреки че е начална гара. Разположението и до брега на река Дунав е за улесняване на прехвърлянето на пътници и товари от кораби в посока Варна и обратно. Именно там, 100 години по-късно, се открива и единствения по рода си в България Национален музей на транспорта. Музей на транспорта се помещава в сградата, която е била стара гара във времето. Стартира работа 1866 до 1954. От тук се посрещат и изпращат и пътнически товарни влакове. Гаровия комплекс включва приемно здание, водна кула, медицинска част и три коловоза, на които са разположени музейните експонати, използвани във времето като специализирани вагони. Първоначалната идея на откритата през 1866 година железопътна линия Русе-Варна е да подобри транспорта и комуникациите в Османската империя и да бъде включена в международния ЖП път, свързващ Лондон и Цариград, което така и не се случва. Въпреки това, ЖП линията е включена в трасето Париж-Цариград, а между 1883 и 1885 по линията минава и прочутия Ориент експрес. Линията Русе-Варна е построена от английска компания. По трасето на железния път се работи едновременно двете му крайни точки към средата. За една година са построени около 150 км от Русе до Разград и от Варна до Нови пазар. При изграждането на ЖП линията са използвани камъни от останките на средновековния български град Плиска. Строителството на железопътната линия стартира на 21 май 1864 едновременно от към Дунавския и Морския град, като се строят и приемните здания на двете гари, но така или иначе влака тръгва от Русе към Варна и тук се смята за първата и най-стара гара на територията на България. Докато ЖП отсечката е все още в процес на строителство, в английския град Манчестър започва производството на подвижния състав, който ще обслужва ЖП пътя. Именно в музея на транспорта в Русе може да се види най-стария запазен у нас парен локомотив. ЖП линията е открита от тогавашния управител на Дунавския вилает Митхат Паша, който пътува с влак от Русе до Варна, преминавайки разстоянието без прехвърляне. Локомотива 148 е доставен през 1866. Той е произведен в фабриката Sharp Stewart в Манчестър. Неговата мощност е към около 28 км за час. Разстоянието до Варна е 224 км и логично с престоите на Разград и Каспичан да се пропътува разстоянието за около 10 часа. Освен парни локомотиви, в експозицията на открито могат да се видят уникални вагон-салони за височайши пътувания от първия и втория правителствен влак. Сред коронованите особи имали привилегията да пътуват с тях са султан Абдул-Азиз, императрица Евгения, княгиня Климентина, княз Александър Батенберг, княз Фердинанд I и цар Борис III. Вагоните са от колекцията за височайши пътувания, използвани във времето като част от първи правителствен и втори правителствен влак. В синьо вагона е доставен от Белгия, строен през 1866, използван до 1907. Включени в състава на първи правителствен влак има още три вагона, освен този. Другите в зелено оцветени, те са част от втори правителствен влак. Периода на строителство е 1894 до 1911, включват салон трапезария, ресторант и спален салон, използвани за периодични пътувания до 1957 година. Пристигат на територията на музея 1975, защото тогава е готов релсовия път на подработения самия перон. Синия вагон получава определението султански, защото в лятото на 1867 турския султан Абдул-Азиз пътува от Русе за Варна. И повода за това негово пътуване е на завършването на неговата обиколка европейска, където трябва да се върне отново в границите на империята. И това е всъщност и вагона, за който е интересно, че открива железопътната линия също. Нашия управител тогава, Митхат Паша.
Във вагон-салоните е имало всичко необходимо за дълги пътувания. Удобство за височайшите пътници, защото във времето е създаден правилник, който регламентира, че в тези вагони могат да пътуват само представителите на царската фамилия, членовете на царската фамилия, така че може да се представите, те са облицовани с махагон, светъл орех, седефена украса, символите на царската власт, короната, лилията, която е символ на фамилията Бурбон и връзката на Фердинанд с майка му, която е дъщеря от бурбонската фамилия. В парк-музея могат да се видят и влакови състави от началото до средата на 20 век, както и товарни специализирани вагони. Това е вагон третокласен, произведен 1902 в Германия, комбиниран с пощенска част, където е служебното място на началника на влака. А има част за пътниците, които са си купили билет трета класа. Съответно, отоплението е с топла вода в подседалките, където са пътниците. Обмислите колетни пратки пък са в края на влаковия състав. Още с откриването на гарата през 1866 година е започнала да работи и механизирана система за затопляне на вода за зареждане на парните локомотиви. Съоръжението водна кула е предназначено за затопляне на вода, която ще бъде заредена в тендера на парния локомотив. От към едната част, която е към улицата, се изпомпва вода, която се пълни в специална цистерна, механизъм да затопление, след това към железопътната линия е изнесен водонапорен кран. Към гарата по това време е имало и лекар, който е оказвал медицинска помощ както на персонала, така и на пътниците. Медицинската част е от гаровия комплекс, където има лекар, има аптека и стационар, оказване на нужната помощ на превозния персонал и на пътници, които така инцидентно им се случват, а помощникът на този лекар е бил във Варна. Експозицията в сградата на Старата гара, където сега е музеят, представя основни моменти от развитието на железопътния транспорт в България и връзката между железницата и пътническото корабоплаване по река Дунав. Музей на транспорт е открит на 26 юни 1966 година. И сградата, в която се помещавала гарата, вече е музей. И ситуацията, която показва тук гаровия комплекс, е историята на построяването на железопътната мрежа, пособията, които използват железничарите, модели на вагони, които са използвани, на локомотиви първи, които са внесени, когато стартира работа железопътната администрация. Тя стартира през 1888, от тогава имаме български държавни железници. В музея на транспорта могат да се видят и много други интересни експонати. Прави впечатление морзовия телеграфен апарат с системата на изписване на тези символи и хюговия апарат, който пък пишем на латиница, но напомня клавиатурата му на пиано. Моделите, които представят, часовника, който е работил на гара Хитрино, слънчевия часовник, какъв е принципа, звука на гаровия часовник, който във времето се следи спазване на разписанието и пътниците също според дисциплината за пристигане и на изпращане на влаковите или своите приятели, които ще отпътуват от нашия град, е също интересен. Сградата на музея на транспорта в Русе е обявена за исторически паметник. Експонати от музея участват във филмите «Капитан Петко Войвода», записки по българските въстания и руско-българската продукция «Турски гамбит».